утро с БНТ2. Здравей, Мишо, и от мен. Намирам се в един от магазините за прежди в град Пловдив. Виждаш тук толкова много цветове, нюанси, естествени материали, красиви. Като бях малък по това време на годината, баба ми плетеше шушони. Тогава зимите наистина бяха студени, не като сега. Плетат ли още хората шушони, шалове и така нататък? Сега това ще попитам госпожа Елена Андонова, която е собственик на магазин за прежди. Здравейте! Здравейте! Плетат и радостното е, че все повече млади хора се обръщат към плетенето, защото то е не само нужда за приготвяне на облекло, но и много повече от тенденция, от традиция. Това е един съвременен начин за споделяне, за общуване между хората и най-вече за себеизразяване. Съвременната българка, както знаете, няма много време за плетене, така че се ориентира към по-бързо плетящи се прежди, нови методи, които са базирани на традиционните, разбира се. И все повече млади хора, особено във възрастта, когато отглеждат малки деца, те се ориентират към изплитане на нещо с любов за собствените си деца, търсят естествени материали. Казвате нови методи. Виждаме тук вашата колежка Гергана плете нещо, което със сигурност аз едно време не съм го виждал. Това е някаква нова мода за шалове ли? Ами да, това е една тенденция от преди една-две години, която се появи и се появиха и много нови прежди. Начинът на плетене е базиран на традиционното плетене. Обикновени бримки, лицеви и опакови, обаче тук самата прежда е много интересна и с много малко усилия, много кратко време се приготвя един красив, елегантен шал, който добавя собствен почерк на всеки тоалет. Така че най-приятното нещо е, когато излезеш навън и виждаш елегантни дами с заметнати много различни шалове, много различни структури и цветове. Не изисква ли това нещо много търпение, време, нерви? Не, точно това е ценното в съвременните начини на плетене и които така горещо са пригърнати от младите хора. Не изисква много време, изисква съвсем елементарни умения. Какви са най-търсените материи от хората? Ами, топ тенденцията е в търсене на естествени материали. Памук, куприни, вълнени материи, но не традиционните дебели вълнени чорапи, които сме свикнали да виждаме по нашите музеи. И които боцкат неприятно? Да, точно така. Обработени с различни техники, с много добър опит и приятни за носене. Могат и от малките деца да се носят, от алергични хора, каквито има много напоследък. Правили ли сте си труда да преброите всичките тези кълбета тук в магазина? Колко вида прежда имате? Ами, мисля, че са над 150 вида в многообразие, поне по 20 цвята от вид. Но това е много грубо. Нали, има голямо движение на модните прежди, на модните цветове всяка година. Каква е гамата сега? Гамата в момента е традиционната сиво-бежова, но тенденцията е за годината на коня, тъй като ще бъде годината на дървения кон, да бъде актуално синята гама, синьо-зелената гама, в комбинация с цвета на дървото, натуралните цветове на дървото. Това според астролозите ще бъде на късмет. Да, точно така. За сега говорим за българката, обаче има ли българи, мъже, които хващат иглите, кълбетата, плетат и така нататък? Ами, не са много, обаче има такава тенденция и ние имаме тук няколко редовни клиенти, които плетат изключително финни, изискани пуловери, шалове и шапки. Забелязвам, че се говори и вече така се интересуват и много млади мъже, които така се групират по интереси, освен с занимание, нали, с мачове, бира и така нататък, споделят и някои плетки, защото има много интересни аксесуари, които са модни. Малки шапчици, гривни, топчици, с които се играят. Така че има и мъже,
които Тоест, на полувремето, за да не изнервяте своите половинки, уважаеми господа, може да им помогнете с плетките и с преждите. С още полезни съвети за плетивата се връщаме след малко. Благодаря за сега на Николай Решинов. Здравей отново, Мишо. След като показахме преждите, видовете прежди и споменахме за модерните техники в плетенето, време е да поговорим и за инструментите, с които се плете. А днес наш съветник в това е госпожа Елена Андонова. Тук сега можем да покажем шал, който вие странно за мен казахте, че може да бъде изплетен само за половин час. Реално ли е това? Абсолютно реално. Ето, това е шал, който се изплита действително за половин час, а при майсторките и много по-бързо. Колежката в момента е заплела същата прежда и пред вашите очи нараства с голяма скорост плетката й. Тук е момента да ви покажа традиционен начин, нетрадиционно, по съвременен метод изглеждаш краен резултат. Ето това също е нещо традиционно. Традиционната плетка на една кука, която сме свикнали да виждаме нашите баби, да плетат дантели, с които украсяват дома си. Тези симпатични малки нещица по холовите масички. Точно така. Това е една традиция, но в съвременен вариант. Същата прежда, същата техника, дори същите фигури, които се употребяват в дантелите, как са еволюирали в днешно време, до едни много красиви детайли върху една официална рокля. Това е елегантна рокля, предназначена за една много мила и много елегантна дама. За нея е специален случай. И всичкото това може да се изплете с нещо толкова мъничко, така ли? Точно така, само че за тази рокля вече са нужни много часове, да не кажа месеци труд. Други начини на плетени инструменти, които мога да ви покажа, ето това са най-традиционните два прави шиша, които се употребяват и са винаги, когато се започва обучението по плетене, с тези два шиша. Могат да бъдат в различна номерация, от 2 до 10, 12, 14, но най-употребяваните са около номер 3,5 до номер 5. Това е тяхната еволюция. Много малки къси шишчета, които в последните години се употребяват изцяло за плетене на шалове, което е най-популярното плетене. Почти всички започват с шалчета, след това шапчици и така нататък. Това е друг уред за плетене, вариант на шишовите, но с подвижна еластична корда, която може да бъде с различна дебелина, и при нея се постига едно много плавно и удобно движение на плетката в различни посоки и в кръг. Това са пак традиционни кукички, които някога са били само единствено метални, в днешно време са олекотени, по-дебели, по-тънки и дават възможност за една съвременна употреба на старите техники. Това също е нещо ново. Лично аз не съм виждал нещо такова, дори от баби, майки и така нататък. Формичка за плетене. В случая е предназначена за изготвяне на малки фигурки, елементи от цветя или части, които се съединяват, в последствие стават големи шалове или рокли, или дори един малък аксесуар, като ето тези, които сме показали тук. Много лесно и удобно. Бяло и червено, т.е. съвсем спокойно тези неща биха могли да влезнат в употреба. Абсолютно. И за предстоящата баба Март. Една чудесна препратка, една идея за изработка на мартеници ръчни, които са най-ценните всъщност. Ръчно изработените аксесуари, мартенички, традиционни украшения са един много ценен дар, не само заради часовете труд, които са вложени заради идеята, а заради това, че дават една много добра енергия от човек на човек. А и ритуала си остава изцяло български, а не китайски. Разбира се, това е българския. Лично вие какво обичате да плетете? Ами, аз обичам и плета всъщност. Напоследък само шалове и шапки, подаръци за моите най-близки, защото знам, че това е нещо, което се цени и те ги носят с удоволствие. За съжаление, тази зима малко ни изненадва. Не е достатъчно студена за шаловете, но все пак има аксесуари, които са подходящи за този сезон.
Ами добре, това беше от нас. Дано сме ви запалили по плетенето. Чухте от госпожа Андонова, че то може да лекува нерви, депресии и предизвиква добро настроение.